Здравейте! Казвам се Лалка Стефанова и искам да ви разкажа набързо как случайно попаднах в денталната клиника на доктор Александър Вълев. Имах проблеми с зъбите от доста години. Всичките ми бяха с металокерамика облечени. Даже долу отдясно имах една временна протеза, такава, която я слагах, с която изобщо не можех да свикна. Беше ми много трудно и най-вече, може би поради тази причина, случайно с моята маникюристка Мими ми каза, че си е сложила изцяло, се е обновила при доктор Александър Вълев и аз реших и аз да дойда в клиниката. Доктора беше много внимателен, всичко подробно ми обясни как стоят нещата, какво трябва да се направи. Трябваше в случая да се махнат всичките зъби, да се сложат импланти отгоре и отдолу и вече да направиме нещата. И започнахме. Нещата се случиха набързо, бих казала, за няколко дни. След това свикнах една седмица, да мога да ги усетя, да мога да говоря с тях. И всичко е успешно. Вече минаха 2 години, може би и малко повече. Много добре се чувствам, щастлива съм. Всички приятели и познати ме харесват с новата усмивка и съм много благодарна на доктор Александър Вълев. Благодаря ви, докторе.